Уважаеми присъстващи, топлият септемврийски следобед ни събра тук, на това място, за да бъдем съпричастни всички заедно при откриването на реконструирания булевард Александър Стамболийски като малък празник за жителите на квартала и на Казанлък. На всички вас добре дошли! Ще чуете песента «Молитва за обич», изпълнена от Весела Паунова при Народно читалище «Възродена искра», град Казанлък. Поздрав за всички вас! Чудесното изпълнение на Весела. Имам удоволствието да ви съобщя, че сред нас са кметът на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова. Председателя на общински съвет, господин Николай Златанов. Заместник кметове на община Казанлък, кметове на населени места, общински съветници, началникът на районно управление, полиция, Казанлък, главен инспектор Стойно Стойно. Дойко Костадинов, представител на PSI AD, Стара Загора. Стефан Шулц, представител на фирма Призма Варна. Много специалисти и строители участвали в цялостното обновяване на улица Александър Стамболийски, както и представители на бизнеса, политически партии, неправителствени организации, свещеници от Казанлъшка духовна околия, медии, граждани.
следва водосвет, който ще бъде отслужен от казанлъжки свещеници за просперитет и благополучие на жителите на квартала. Уважаеми присъстващи, сега давам думата на кмета на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова, за приветствие и откриване на красивия булевард. Уважаеми господин Златанов, уважаеми господин Стойнов, уважаеми колеги, общински съветници, представители на фирмите, изпълнители, уважаеми граждани на квартал Запад, на булевард Стамбулийски, журналисти. Спомням си деня, в който застанах на този булевард с един въпрос. Искате ли да направим пълна реконструкция на булеварда, попитах жителите на тази улица. Срещата беше в много по-малък формат от този, в който сме се събрали. Решението беше съдбовно. Ако тогава жителите на този булевард бяха ми казали, не, не сме съгласни да се прави реконструкция, с която ще се разшири булеварда и ще се отрежат дърветата. Това означаваше, че ние щяхме да вложим средствата от 86 000 лева за асфалтиране на улицата. И сега щяхме да стоим пред една улица с криви и несъществуващи плочки, с бордюри, които бяха изтръгнати от дърветата на половин метър. Тоест, вие, уважаеми жители на булевард Стамбулийски, взехте най-важното решение. Решението, което пък на мен ми даде възможност да ви покажем как искаме да работим в община Казанлък. Как искаме да работим качествено и във ваша полза. И когато правим нещата и влагаме вашите стотинки, да знаем, че сме ги вложили на точното място и по правилния начин. Тук най-напред минаха служителите на ВИК. Видяхте пожарните кранове, видяхте, че улицата е с подменен водопровод. След него влезе строителната ни бригада, която няма да ви вярвате, но се състои само от двама майстори, те са тук пред вас. Двамата майстори, които работиха неуморно от първия до вчерашния ден тук, де се казва денонощно. Помагаха им служителите от звеното по сметосъбиране и озеленяване. Разбира се, че най-важният човек тук като организатор беше господин Чалъков и сигурно вече няма човек, който живее на тая улица, да не знае неговото име и да не го споменава. Защото той беше човека, с който осъмваха и свършваха деня. Всички болки, проблеми, искания, защото исканията бяха много. Всеки блок и всеки вход си имаше своите претенции, своите виждания. Как да завършим отпред пространството, дали да е с плочки, дали да е с зеленина.
Всичко това беше удовлетворено и то по най-добрия начин. Затова позволете ми най-напред да изкажа благодарност на служителите, които работиха тук. Може би повече ги критикуваме, особено онези с жълтите жилетки, както ги наричаме. Но хората си свършиха работата и аз съм доволна от тях. Те направиха бордюри за около 2000 метра, малки и големи. 1600 квадрата тротуарно пространство. Озелениха с 126 дървета от различни видове, 800 различни храсти. Всичко това изискваше много бързи и адекватни действия, защото всичко се правеше в движение. Вие много добре знаете, че по тази улица всеки беше минавал, строил под земята и над земята, както на него му е угодно. Шахтите на ВИК на 1 метър дълбоко, шахтите на енергото на 1 метър високо над улицата и така нататък. Всичко това изискваше много работа и много синхрон, докато постигнем качеството, което сега виждате. Двете фирми, които ни помогнаха да направим булеварда, това са PSI, както казах, за асфалта и фирма Призма. За първи път искам да ви кажа, че в Казанлък имаме булевард с LED осветление. Осветление, което вече сигурно сте свидетели и сте видяли какво означава като качество. Но искам да ви кажа, че аз съм изключително доволна от това, че тук икономията на енергия ще са от порядъка на 30 до 50%, тъй като община Казанлък харчи изключително много пари за осветление и знаете, то не е качествено. Така че тези пари, които се вложиха и труда, който направи фирмата, наистина ги оценявам много високо. Най-вече бих искала да благодаря на жителите на булевард Стамболийски за това, че изтърпяха ремонта, който се удължи във връзка и с допълнителните неща, които се правиха, и заради това, че имаха спокойствието и увереността да искат, но да го правят интелигентно, възпитано и премерено. Преди малко малката госпожица ни призова да се обичаме. Нека всичко правим с любов. Нека се уважаваме най-напред и се обичаме. Тогава ще се случват хубавите неща при нас. Нека имате търпението, уважаеми граждани, защото 9 месеца, откакто сме започнали, не са толкова много време, в което да можем да асфалтираме целия град. На нас не се иска. Знам, спирам се при всеки един от вас, който ме пита, нашата улица, кога, кога? Тази година асфалтираме 44 улици. Аз пак казвам и няма да спра да го повтарям. Община Казанлък, освен Казанлък, има още 19 населени места. Половината от средствата и половината от улиците са в селата. Останалата половина са за града. Така ще бъде. Малко, бавно, стъпка по стъпка, но наистина искаме да го правим както трябва. Вие виждате, че повечето от улиците вече са асфалтирани. По Петюганин, там където се вървеше най-трудно, една от най-натоварените улици, Старозагорска, предстои в централна градска част да асфалтираме малките улички, които обаче са лицето на Казанлък. Ще го правим, още веднъж ви казвам, с най-висока отговорност. Имайте търпение, градът ни ще се преобрази, защото това ще бъде политика с всяка година. Инфраструктурата трябва да стане на много високо ниво, иначе Казанлък не може да бъде туристически град. Не може да привлича тук чуждите хора, ако няма пътища, които да ги доведат до тук. И сега, позволете ми наистина да поканя от жителите на улицата, двама от домоуправителите, които бяха най-активни, да дойдат, за да вземат ножицата и да прилежат лентата. Лентата ще се реже от хората, които имат заслуга да живеят на такъв булевард. Така че моля за смелост от тяхна страна. Заповядайте! Thank you.
От шофьорите, нека оценяват улицата, а вие гражданите, моля ви само едно. Поливайте дърветата, тревата и храстите, грижете се за градинките и за пейките. Те са ваши. По стари български обичай, посрещането на ново място е с питка и сол. Настъпи моментът, в който всеки може да опита вкусните питки с мед и сол, с които ще спечелят момичетата от средно общо образователно училище Антим Първи. За най-малките сме приготвили вкусни бомбони, които ще бъдат раздавани от нашите момичета от доброволческия екип. Общината Злът благодари на всички, които бяха съпричастни и споделиха радостта от откриването на реконструирания булевард Александър Стамболийски. Приятна вечер!